Глас за безгласните. Как да говориш, когато думите вече не означават нищо? Нищо. Има една тишина, която не просто звъни, в ушите я разкъсва отвътре. Не защото никой не говори, а защото всички говорят, но никой не казва онова, което има значение. Те чува гласът ти, но не и значението му. Да носиш болка, която никой не разбира, е като да шепнеш на език, който отдавна е забравен, а ти го шепнеш не защото искаш да бъдеш разбрана, защото ако млъкнеш ти сам ще се загубиш. Говори, казват, изрази се, бъди себе си. Има една тишина, която не просто звъни, в ушите я разкъсва отвътре. Не защото никой не говори, а защото всички говорят, но никой не казва онова. Но после те прекъсват, предреждат те преди да си се изрекал. Прекъсват те по средата на изречението и после те обвиняват, че си недовършен. Гласът ми не е за удоволствие, той е за оцеляване. И ако някога си усетил, че гласът ти е прекалено дълбок, прекалено мрачен, прекалено неудобен,